Впечатления са много положителни, за това, че всичкото, което беше, всичките изречения бяха в положителна посока. Първо, ние аз морам да кажем като посланник на Република Македония, че Република Македония винаги ще помни, когато Република България и на 16 януари 1992 година, а и сега подкрепа независимостта, суверенността на Република Македония. Второ, мора да потенцираме, че и на днешната среща беше потенцирано, че основен аксиом и принцип на българската външна политика е развитие на регионът, сътрудничество, добросъседство, с запазване на интегритетът, суверенитетът и независимостта на всичките страни от региона, което е услов за развитие на региона във всичките сфери: енергетика, транспорт, комуникация, економическо развитие, и това означава, че България трябва да бъде лидера на локомотивата на региона, което ще повлече сите земи от региона да реализира своята основна цел. Това е да бъдат дело от Европейския съюз. И трето, което е също така много важно, и мисля, че това е също така аксиом, това е, че Република България силно подкрепва всички страни от Западен Балкан, що по-скоро да станат част от Европейския съюз. А особено значимо това, че България от 1 януари 2018 година ще председателства с Европейския съюз, и това означава голяма възможност за пробив на всичките страни от Европейския съюз да реализира своите цели за по-скоро членство в Европейския съюз. Докато сътрудничиме на принципите на добросъседство, приятелство и кооперативност, и докато настъпваме като регион, имаме големи шанси да оцелееме и да одолееме на този натисък, и всичките страни се развиеме и индивидуално, но и като регион в положителна посока.